още една от техниките ни за възнасяне или за повишаване на вибрацията с визуализация и с чувстване на тялото. Представи си, че си в светлина, все едно влизаш в кабина или капсула от светлина. Представи си физическата си обвивка, формата си от светлина и сякаш си в скафандър от светлина. Сега скафандъра от светлина прави така, че зад теб има светлина, пред теб има светлина, дясно от теб има светлина, вляво от теб има светлина. Около главата ти има светлина, под краката ти има светлина. Все едно имаш екипировка от светлина, скафандър от светлина, чиста светлина. Пред теб е капсула. Усещането е за капсула, за асансьор. Влез, огледай се. Всички стени са светли. Ти си спокоен, спокойна. Усещаш това, което е под теб и то е светла платформа. Сега тази светла платформа ще те изкачи нагоре към по-светло пространство. Сякаш от един етаж се качваш на друг. Усещането за разстоянието между двата етажа не те безпокои, дори да ти се струва тъмно. Дори да ти се струва не толкова светло. Платформата става по-светла, която е под теб, започва да се повдига и усещаш как разстоянието към следващата платформа, на която се изкачваш, става все по-ярко, все по-светло. И съответната платформа вече не те изпълва с усещане за неизвестност. Колкото повече те издига светлината ти платформа, толкова по-светло става над теб. Точно както в осветлението на кабинката, на капсулата става все по-светло, расте, расте, расте. В един момент не можеш да направиш разликата между светлината в кабината, светлината на следващия етаж или платформа и цялото ти тяло имаш чувство, че е тяло от светлина. Все едно е нахлула светлина между теб като съзнание и теб като физическо тяло, теб като физическо тяло и теб като обвивка, скафандър, теб като скафандър, теб като капсула или кабина. И все повече и повече разстоянието между двете нива се използва светлина. Пребивавай в това състояние, усещай физически, чувствено, интелектуално. И позволи на една нова част, отвъд нормалното ти разбиране, също да се активира. Това е ум отвъд ума, съзнание отвъд съзнанието, което ти е познато. Отпусни се в това състояние и пребивавай. Остани така още известно време. Изследвай състоянието на ума, който познаваш и не познаваш. И състоянията на телата ти, които познаваш и не познаваш. Изследвай превозното средство за възкачване и платформите. Колкото време е нужно, след няколко минути раздвижи тялото, запази светлината в ума, в отвъд ума, в усещанията, в сетивността на самото ти тяло и с усмивка отваряш очи, правиш упражнения. Докато правиш упражнения, физически чувстваш светлината, която се движи с теб. Нова светлина. Стаята е същата и не е същата. Тялото е същото и не е същото. Движенията са същите и не са същите. Прави това упражнение, медитация, практика, колкото време е нужно. Позволявай си да стабилизираш. Не откъсвай ума от тялото, ангажирай се непрекъснато в телесни действия на новото ниво. Тоест, докато правиш обичайните си дейности и рутини, дръж светлината. Не забравяй да изпитваш и благодарност към тези, които са ти осигурили достъп до този ноу-хау, до тази технология.
Те са част от това, което те повдига и те привлича към следващите нива на светлината на самото теб. И отвъд. И това е добро. То е твое. И отвъд това, което познаваш като твое. Ти и отвъд това, което познаваш като ти. Отпусни се в едно по-широко разбиране, осъзнаване на това, кое си ти, кое е добре за теб. И всеки следващ път си спомняй, че си добре дошъл, добре дошла. Очаквани.